Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. За първи път сега се пропукаха организираните групи и пропяха в арест. И поделиха с нас. И отидоха и посочиха трупове. Ние в момента разкриваме поръчкови убийства. Отидат и показват, в тая вила има труп. Ето да ви попадат. Гледате светало, или багер, и багер. Съблекалната им казах да се изкъпат и да се облекат прилично. И не случайно така са ни пълни арестите. Боже Господи Исусе Христе! Можем да си представим какъв ще изглежда светът след 10-15 години, когато Народна република България се надмине САЩ по производството на най-важните промишлени селскостопански продукти на глава от населението. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Какъв бляскав триумф ще бъде това? Но той нямал, защото бил IT специалист. Боже Господи Исусе Христе! Аз не съм нагаждал такива резултати, даже като бях председател на Левски. Много добро. Може да страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Тия министри, които аз ги уволнявам днес. Вие помните, когато съм уволнил, да уволнявам. От изостанала аграрна страна, Народна република България се превърна в социалистическа индустриално-аграрна страна с едро кооперирано и механизирано селско стопанство. Моето семейство, откакто аз се помня, от дете до ден днешен, картофи не е купувал. Винаги сме си ги съдили, копали, гледали и не сме ходили в плод зеленчук да си купим. И мога да ви кажа как се съдят, ако не знаете. Стоят на тъмно, да кълнат, след това малко с мотиката се копае, слагат се и толкова пустеещи земи, всеки може да си насъди. Боже Господи Исусе Христе! Да и 2000 да порасне цената на картофите, мен специално и моето семейство е много, сигурно стотици, хиляди семейства, това не ги касае. Докъде ще стигнем? До никъде не може да стигнем. Как социализъм ще изградаме тук в Етиопия, не знам къде горе и проче тия 17 или са 20, абсолютно никакъв социализъм. Как ще решиш проблема? Събират се всеки ден. Няма да се събират всеки ден, да си въведат, давам им пример, да направят пенсиите колкото в България. Тези, които имат по-голем от 3% бюджетен дефицит. Е, така се избива риба. Боже Господи Исусе Христе! Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Това да е решение на Люксембург среща. А ти ще отидеш да взимаш решение. Ти нямаш пари, па ще се измъкнеш след това. И първо се явявайте подготвени на такива срещи. Защо нито един от вас не ми изпрати резюме, какво се е говорило, какъв е вашия анализ, какви въпроси ще ми зададете, за да се подготвя. Неподготвени сте. Освен това е уикенд и аз медитирам. Даже Бужда ме търси, но заклелия се президент няма да говоря с него. Лозунгът на леката и хранителна промишленост трябва да бъде високо качество, богат асортимент и ниска себестойност. Нищо лошо няма, че от Европа търсят български лекари. Тези университети, тук и Медицинска академия София, може да бълват и да произвеждаме, както в Германия произвеждат автомобили, ние да произвеждаме качествена медицина и да изнасяме. Кое е лошото в това? Ако ни трябва 10 000 медици, можем да произведем 20 000. Боже Господи Исусе Христе! А как ви оценявате българското космическо меню?
И какво да кажа? Айде вие го кажете. Може ли да се каже, че това меню е на космическа висота? Че то удовлетворява потребностите ви, които вие имате на комплекса на живот и работа? Второ, не знам кой беше ми написал, че аз съм бил изненадан на приема на Ковей, че не сервирали алкохол. Аз на тия арабските приеми, Задачата трябва да бъде обработката на почвата навсякъде да се издигне до състоянието на градинската обработка на почвата. Тези, които се дигат плакати, за да им кажат, че преди 3-4 дена нали бяхте в София при мен. Изрично ви предупредих, че нищо няма да се случи, ако не ме дразнат. Продължавате да изпълнявате партийни повели на нещо, да ги дигат. Своя вълчи характер врагът не е изменил и няма да измени. Продължавайте така, мога да го подпишеме на инат накрая. Повече продукция с по-ниска себестойност и по-добро качество. Такъв трябва да бъде лозунгът на нашата промишленост сега. Ние в условията на дефицит виждате, че ги поставяме парите така, че и това между другото най-много ги дразни. Защото нашите пари се виждат къде са. Висококачествено и ефтино строителство. Даже аз го говоря много откровено. Казвам, всичко това, което ние сме ви казали какво трябва да правите, все едно, че църният дявол ви го е казал. Решиме да изчакаме, да видиме. И най-накрая, ако трябваше, се преустройваме. Честита новата 2000 и коя сме сега? И 9 година, другарки и другари, синове и дъщери на нашето скъпо отечество. Здраво!